Мерси, а хонорара? Няма хонорар за него. Какво ще правиш сега на празниците? Идват готини празници, Великден, Гергьовден, къде ще бъдеш, какво ще правиш? Какъв хубав въпрос, миналата седмица го задахме в телевизията. Ще си хода вкъщи да си празнувам с семейството. Откъде си? От Русе съм, най-хубавия български град и въобще европейски град. Има ли нещо по-специфично, традиционно по вашия край? Има, че тази година Великден се обвързва с 6 май, което освен Гергьовден е празник на Русе и целият ден е пълен с всякакви събития. Града винаги става супер жив и виждаш абсолютно всички хора, които можеш да видиш. Има ли нещо, хапване, пиване? Какво се случва на деня на Русе? Случва се абсолютно всичко на 5 локации едновременно. На няколко сцени се случват различни концерти, различни събития, изложения на храна, на детски работилници и така нататък. Абсолютно живо става навсякъде. Виждаме, че изключително много подкрепяш българското, харесваш българите, харесваш и българското. Ние за това ще ти препоръчаме Видас, изцяло натурални български напитки. Чувал ли си за тях? Попадали си ми. Чувал е. Ние ще ти подариме един специален Видас, да си го имаш на празничната трапеза и нещо българско от нас. Твой ред. Мерси, а хонорара? Няма хонорар за него.